Здравейте с 108-ми урок от онлайн курса Принципи на спиритистката доктрина. Темата е Изкупление и покаяние, страдания на безразличните духове, забавено покаяние и връщане към пътя на злото. Въпрос 990. Покаянието в телесно състояние ли се случва или в духовното? В духовното състояние, но може да възникне също и в телесното състояние, когато добре разберете разликата между доброто и злото. Въпрос 991. Какво следствие произлиза от покаянието в духовно състояние? Разкаяният пожелава една нова инкарнация, за да се пречисти. Духът разбира несъвършенствата, които го лишават от щастие и затова се стреми към едно ново съществуване, в което може да изкупи грешките си. Въпрос 992. Какво последствие произвежда покаянието в телесно състояние? То кара духа да напредва още в настоящия живот, ако има време да поправи своите грешки. Когато съвестта му го упреква и му показва едно несъвършенство, човек винаги може да се подобрява. Много хора чувстват тежест заради грешки, допуснати от незрялост и неопитност в живота, както в отношенията си с близки хора, така и в изборите, които са правили поради подхлъзване, по изкушения и ниши тенденции. Понякога самите ние чуваме, вече е твърде късно, няма как да поправя миналото, майка ми почина или татко ми почина, или пък синът ми порасна и няма да ми прости, че изоставих майка му. Или лъгал съм, мамил съм, как да се престоря, че никога не е било и да тръгна по друг път. Но дори да сме загубили този близък човек, към когото осъзнаваме с времето, че не сме постъпвали най-правилно, дори и да не можем вече да се извиним директно на онези, на които някога сме нанесли вреда, ние всички можем да помогнем на своята съвест да започне процеса на изкупление и поправка. Единствено добрите дела, благотворителността, прошката, снисхождението и развитието на нов морал и добродетели могат да стартират качествено процеса по изкупление и поправка на миналото. И онова, което не сме сторили правилно в миналото, грижата, която не сме дали, разбирането и подкрепата, днес ние можем да дадем към други нуждаещи се хора, възрастни, деца и болни, да работим здраво, защото и най-малкото добро, което сторим, ще бъде взето предвид, когато един ден се изправим да дадем отчет пред духовните закони. Нека работим здраво, защото и най-малкото добро, което сторим, ще бъде взето предвид, когато един ден се изправим да дадем отчет пред духовните закони. Няма нужда да чакаме и да си оставим огризенията и вината, да разкъсват ума ни и да ни водят по-сериозни психични болести. Едно престъпление, особено когато е останало ненаказано от земните закони, се гравира по такъв начин в психиката, че духа се разболява и често изисква няколко прераждания със сериозни психични заболявания, като шизофрения и други, докато баланса успее отново да се установи и да започне поправката на злодеянията от миналото. Каква полза от вайкането, от оплакването на пропуснатите шансове, като в днешния ден ние допускаме същата грешка на бездействието и пасивността, което често е прикрит егоизъм. Само действието в доброто може да поправи едно престъпно бездействие на миналото. Дори вече да ги няма на тази земя онези, за които скърбим и към които бихме желали да компенсираме. Всяко едно добро дело, сторено в тяхно име, е стъпка към утвърждаване на нашата промяна и подсилване на молитвите ни да ни простят. Когато вече сме усетили светлината на своята съвест, която огрява грешките ни и изобличава заблудите, ние нямаме повече извинения да бездействаме. Сега вече знаем, чувстваме, осъзнаваме. Не трябва да губим време и да се огнетяваме, че преди време сме допуснали дадени грешки. Това е процеса на онези, които са перфекционисти и свръхзискателни с едни нереалистични очаквания към самите себе си. Да не отлагаме своя поправителен процес, като се заловим още днес за дела в доброто. От невежество и неопитност душите често бъркат, но когато достигнат определено познание, тогава тяхната пасивност и липса на полезно действие е по-престъпна, тежестта в съвестта се увеличава. Покаянието и промяната за добро още в настоящия живот често предпазва сгрешилия дух от тежките последици, които вината може да му доведе в тази или в следващите му инкарнации.
покаянието в телесното състояние, докато човек е още в тази инкарнация, едно голямо предимство, което може да се превърне в важна стъпка за неговия прогрес и да облекчи поправката на допуснатите в миналото грешки. Често обаче душите виждат пълната истина за допуснатите грешки, чак когато се озоват извън плътта. Сега ще ви прочета една история за един човек, разбрал своята грешка след като попада в духовния свят и пътя на неговата поправка. Той със съжаление не е изпитал разкаяние при живе и не е могъл да стартира още в онзи свой живот промяната си към добро. Духовният автор е Хиларио Силва. Историята е наречена «Осъдения служител, тежестта на кражбата в духовния свят и нейната поправка в следващо прераждане». Духовен автор Хиларио Силва, книга «Души на парад», психографирана от Чико Шавиер. Жоао Мартиньо се срамуваше от себе си. Той получи помпозно погребение, но от защитата на дезинкарнираните приятели нямаше полза. Той беше оставил едно уважавано име на земята. Безспорно бе разпределил голяма част от изобилното му богатство, утешавайки мнозина. Дълбоко вътре в себе си обаче Жоао Мартиньо не се чувстваше добре. Той беше откраднал от роднините си в един процес за наследство, за да стартира своето богатство, а после в търговията той беше един безмилостен човек към длъжниците си. Всичко това сега беше като един огнен пирон, забит в съзнанието му. Мартиньо, някой днес с умиление си спомни за вас на земята. Мартиньо, някой ти благодари за даренията. Приятелите му се редуваха да му предлагат утешителни новини, но винаги получаваха тези негови отговори на съжаление. Да, но аз ограбих. Да, но аз бях един крадец. По такъв начин реагираше неговата мисъл. Все пак с оглед на стореното добро му беше простено. Простено от всички. Въпреки това вътрешно той не извиняваше себе си. Повишавайки духовната си култура, той не можеше да понася тихите обвинения, които се раждаха в собствената му глава, като ужасно петно, и помоли за връщане. Да започне от началото беше голямата надежда. И Мартиньо започна от начало. 40 години по-късно Жоао Мартиньо можеше да бъде видян в ново плътско тяло. Банков служител, той не успяваше да реализира собствените си идеали. Той изглеждаше като един неплатежоспособен длъжник пред семейството. От ранна възраст бе започнал да работи, помагайки на болния си баща. И след като бащата почина, той беше подкрепа за по-малките сестри. Трябваше да прави чудеса, за да не задлъжнее в края на месеца. И след сватбата на двете сестри, майката се разболя. Жоао продължи да прави каквото е редно. Всичко се разрешаваше в точния момент, но се появи един повод, когато той започна да изпитва продължителна морална агония. Един човек в банката присвояваше огромни суми. Той подправяше фалшиви документи, копия от които хвърляше в един кош. Предвиждайки бъдещи осложнения, Мартиньо взимаше всички компрометиращи документи от бокулка и ги запасваше. В своята стая от дома той имаше личен сейф с фалшиво дъно, чиято тайна единствено той, Мартиньо, знаеше. И там той натрупа доказателства за вината на своя нещастен приятел. Той не можеше да формулира преждевременни обвинения с чиста съвест. Момчето може би имаше подкрепата на важни хора и можеха да го сметнат за клеветник. Беше необходимо обаче да се защити. 4 месеца ситуацията продължаваше да бъде тревожна, когато дойде неочакваното. Лекомисленият млад мъж загина при едно бедствие в нощ на Голяй. Беше септември. Мартиньо се замисли за необходимостта от изясняване. Но дали би било честно да обвини един мъртвец, от когото никой не е търсил сметка? Той замълча и зачака. Ето обаче, че дойде краят на годината. Време за банките да правят годишно счетоводство. Мартиньо подготви документите за всякакви обстоятелства. Счетоводството в банката последва курса си, когато Мартиньо преживя един дълбок шок. Къщата, в която живееше, беше ограбена, докато той присъстваше на смъртния одър на майка си в болницата. С разбито сърце Жоао установи, че нападателят е взел всички ценности, включително сейфа, в който бяха документите, доказващи неговата невинност. Ужасно подозрение пламна в главата му. Със сигурност мъртвия колега е имал съучастници, а съучастниците бяха планирали изгаряне на архивите. Притеснен, след като реши проблемите по погребението на майка си,
Той се върна в банката и установи, че бомбата е експлодирала. Директорът го извика за обяснения. Директорът беше чакал 2 дни, вземайки предвид болката на един син, който е загубил майка си, но той постави въпроса ясно. Жоао Мартиньо бе подведен под отговорност за присвояването на 1 милион и 200 хиляди крузейрос. Мартиньо се ужаси, умоляваше се, оплакваше и плачеше, но не можеше да формулира нищо в защита. Откаран зад решетките, където бе осъден на 2 години затвор, след един скандален процес, Мартиньо направи опит за самоубийство. Приятели обаче поставиха в ръцете му спиритистки книги и Мартиньо погълна книгите, разказите, концепциите и идеите. Той се успокои, откри силата на молитвата, приветства изпитанието на прераждането с покорност и смирение. Дълбоко в себе си той бе убеден, че е бил жертва на един или друг колега, заинтересован да се отърве от правосъдието, но разбра, че трябва да прости. Все пак обаче промяната в живота измени и здравето му. Туберкулозата го удари и умореното му сърце заприлича на повреден мотор. В дъждовния ден, в който излезе от затвора след като излежа присъдата си, той приличаше на един призрак. Редки кичури коса. Той се движеше трудно, кашляше, жадуваше за един горещ бульон. Зашеметен той стигна до дома на единствената омъжена сестра, която все още поддържаше връзка с него, но получи несправедлива молба. «Жоао», каза тя, «ето ти 20 крусейрос. Това е всичко, което имам, но не мога да те подслоня. Съпругът ми не би разбрал. Страхувам се от обиди. Върни се утре. Ще говоря с него тази вечер и ще видим какво е възможно да се направи». Мартиньо, унижен, отиде до близкия бар, изпи едно кафе и започна да се скита. Страхуваше се да търси приятели. Уморен, треперещ, като видя, че идва нощта, той потърси подслон, когато видя една стара изоставена къща на пуст терен. Събра стари вестници от тук оттам и влезе, готов да спи. В един ъгъл край стената се препъна в нещо. Наведе се. Изненадан, той опипа обекта. Беше един сейф. Отнесе го на едно по-светло място. Удивен откри, че това е неговия стар сейф, изоставен там от някого. Беше насилван, зейнал широко, но забеляза, че фалшивото дъно не е било отворено. Отнемо време и сили, докато в крайна сметка го отключи. И всички документи, които го оневиняваха, се появиха. Сега той разбра, че всички подозрения за кражбата на сейфа по адрес на приятелите от банката са били действително неоснователни. Бил е нападнат от обикновени злодеи. Уморен, Мартиньо съзерцаваше документите, които години по-рано биха били ценни. Той легна на пода, препрочете ги всичките един по един. После запали клечка кибрит и ги изгори. Тъмната нощ настъпи напълно. Дълго време Мартиньо се молеше и мислеше, и накрая кашлицата. След това тишина. Мартиньо усети дълбок сън. И в началото само мравките и кучетата осъзнаха, че на мястото има един труп, като сноп крехки кости, докосващи шепа пепел. Жоао Мартиньо беше изплатил дълга си. Въпрос 993. Не съществуват ли хора, които имат само инстинкт за злото и са недостъпни за покаяние? Вече ви казах, че всеки дух трябва да напредва непрестанно. Този, който в този живот има само инстинкт за зло, в друг живот ще има към добро. И именно за това се преражда множество пъти, защото е необходимо всички да напредват и да достигат целта. Разликата е само, че на някой им отнема повече време, отколкото на други, защото така искат. Този, който има само инстинкт за доброто, вече се е пречистил, тъй като може би е имал към злото в предишно съществуване. Въпрос 994. Нечестивият човек, който не е признал грешките си приживе, винаги ли ги разпознава след смъртта? Той винаги ги разпознава и тогава страда повече, защото чувства в себе си всичкото зло, което е направил или за което е станал съзнателна причина. Покаянието обаче не винаги е незабавно. Има духове, които настояват да останат на грешния път, въпреки страданията, през които преминават, макар че рано или късно те ще разпознаят грешния път, по който са поели, и покаянието ще дойде. Добрите духове работят, за да ги просветлят, и вие също можете да работите за това. Въпрос 995.
Има ли духове, които без да бъдат зли, остават безразлични към участта си? Има духове, които не се занимават с нищо полезно, стоят си в очакване, но в този случай те страдат пропорционално, тъй като трябва да има прогрес във всичко. Прогресът в тях се проявява чрез болката. Въпрос 995а. Тези духове не желаят ли да съкратят своите страдания? Те го желаят без съмнение, но им липсва достатъчно енергия, за да опитат това, което може да ги облекчи. Колко хора има сред вас, които предпочитат да умрат от мизерия, вместо да работят? Въпрос 996. След като духовете виждат злото, което проистича от техните несъвършенства, как може да се обясни, че съществуват такива, които влошават своето положение и удължават състоянието на малоценност, в което се намират, вършейки зло като духове, отклоняващи хората от пътя на доброто? Така действат тези с забавено покаяние. Може също да се случи, че и след като се е покаял, духът да се остави, да бъде повлечен от други духове, още по-изостанали обратно към пътя на злото. Въпрос 997. Духовете с осезаема малоценност, дали са достъпни за добрите чувства и чувствителни ли са към молитвите, които се правят в тяхно име? Как може да се обясни, че други духове, които би трябвало да предполагаме за по-просветени, разкриват едно безразличие и един цинизъм, над които нищо не може да победи? Молитвата има ефект само върху духа, който се разкаива. По отношение на тези, които водени от гордост, се бунтуват срещу Бога и упорстват своите капризи, стигайки до там, че да ги преувеличават, както правят някои нещастни духове. Молитвата не може и не би могла да направи нищо, освен в деня, когато в тях се появи един проблясък на покаяние. Коментар на Кардек. Човек не трябва да изпуска от поглед факта, че духът не се променя внезапно след смъртта на тялото. Ако е живял един осъдителен живот, това е защото е бил несъвършен и смъртта не го превръща веднага в съвършен. Следователно, той може да упорства в своите грешки, в своите лъжовни мнения, в своите предразсъдъци, докато не бъде просветлен чрез учение, чрез размисъл и чрез страдание. Въпрос 998. Изкуплението в телесното състояние ли се извършва или в духовното? Изкуплението се извършва по време на телесното съществуване посредством изпитанията, на които е подложен духът, и в духовния живот чрез моралните страдания, присъщи на състоянието на малоценност на духа. Въпрос 999. Достатъчно ли е разкаянието по време на живота, за да бъдат заличени недостатъците на духа и той да заслужи Божията милост? Покаянието работи за подобряването на духа, но той трябва да изкупи своето минало. Въпрос 999а. Ако в лицето на това един престъпник каже, че ако във всеки случай ще трябва да изкупи миналото си, няма никаква необходимост да се разкаива, какви последици ще има за него от това? Ако той стане по-упорит в злото, ще направи изкуплението си по-дълго и по-болезнено. Въпрос 1000. Можем ли още от този живот да изкупим нашите грешки? Да, като ги поправите. Но не вярвайте, че ги изкупувате посредством няколко детински лишения или чрез разпределяне за милостиня на това, което имате, след като сте умрели, когато нищо повече не ви трябва. Бог не цени едно безплодно покаяние, което винаги е лесно и струва на човек само да си посипе главата с пепел. Загубата на най-малкия пръст дори, докато предоставя една услуга, изтрива повече грешки, отколкото изтезанието на плътта, търпяно с години, с изключително лични цели. Само чрез доброто злото може да бъде поправено и поправката не носи никаква заслуга, ако не засегне човека нито в неговата гордост, нито в материалните му интереси. Каква е ползата да се оправдавате, че след смъртта възстановявате лошо придобитите блага, когато вече сте се възползвали напълно от тях и за вас са станали безполезни? Каква е ползата да се лишавате от няколко безмислени удоволствия, от няколко излишъка, ако вредата, причинена на някой друг, си остава все така цялостна? Каква е ползата в крайна сметка да се смирявате пред Бога, ако пред хората запазвате гордостта си? Следващия пример показва едно изкупление заради злодеяние в минало прераждане, което е силно смекчено поради дейностите в доброто и себеотрицанието на човека,
в делата по взаимопомощ към своите събратя в следващата инкарнация. Текстът е на автора Хиларио Силва, психографиран от Шико Шавиер, нарича се «Заслугата – машината за смиване на тръстика». Сатурниньо Перейра, един спиритист, любящ човек и услужлив, бил винаги готов да помогне на ближния си, както в семейната среда, в спиритистския център или в професионалната работа. Веднъж оперирайки с машината, която той управлявал на работа, Сатурниньо наранил ръката си. Той бил спасен в болницата, подлагайки се на възстановителна хирургия. Сатурниньо наранил цялата си ръка, но хирургът го уведомил, че ще загуби само палеца си и раните на ръката му ще бъдат възстановени за кратко време. Скоро се чули следните коментари. Защо се случи такова бедствие на такъв добър човек? Толкова много престъпни ръце остават невредими, дори при по-сериозни злополуки и точно Сатурниньо, който помага на всички ни, стана жертва. Имаше дори такива, които поставиха под въпрос защитата, която Сатурниньо би трябвало да получи от духовните водачи поради интензивната религиозна дейност, на която той се бе посветил с толкова много любов. Сатурниньо, получавайки тази обич и уважение от всички, благодари щедро, усмихна се примирено, благодари на Бог, но беше тъжен. Вечерта той присъстваше на сесията, провеждана в спиритистския център, който посещаваше. Именно тогава Макарио, духовният водач по задачите, се обърна към него любезно да не се чувства безпомощен или тъжен, защото всички скърби са постановени от Божествената справедливост. Духовният водач каза: «Преди 80 години ти беше един могъщ нашественик на бразилското крайбрежие и един ден поради това, че един беден болен слуга не можеше да ти се подчини, ти го принуди да сложи собствената си дясна ръка в селската машина за смиване на тръстика. За един дълъг период в духовния свят ти беше силно разстроен, съзерцавайки ментално тръстиковия сок, почервенял от кръвта на жертвата, чието викове отекваха в сърцето ти. Много дълго време. И ти се помоли за едно скромно съществуване, където да загубиш най-полезната си ръка в работата. Но ти, Сатурниньо, от най-ранна младост, когато се запозна с спиритистското учение, ти пое по пътя на вършене на добро на другите. Ти упорито работеше по своя дълг. Ние не сме тук, за да те хвалим, защото все още продължаваш да се бориш. И посяването на това или онова може да бъде окончателно оценено по време на жътвата. Знам обаче, че днес, поради законен дълг, трябваше да загубиш цялата си ръка, но ти загуби само един пръст. Радвай се, приятелю, ти плащаш с любов твоя дълг към справедливостта. Със сведена надолу глава, Сатурниньо проливаше обилни сълзи, сълзи на отеха, на умиротворение и радост. Въпрос 1001. Няма ли да имаме никаква заслуга, ако подсигурим благата, които притежаваме след нашата смърт, да бъдат употребени по полезен начин? Никаква заслуга не е правилният термин. Това винаги е по-добре, отколкото нищо. Нещастието обаче е в това, че този, който дава едва след смъртта си, почти винаги е повече егоист, отколкото щедър. Той иска да добие плода от доброто, без да го практикува. Двойна полза извлича този, който в живота си се лишава от едно нещо – заслугата на саможертвата и удоволствието да види щастливи тези, които дължат на него щастието си. Но има егоизъм, който ви казва: каквото даваш, отнема от твоите удоволствия. И тъй като егоизмът говори по-високо от липсата на личен интерес и милосърдието, човекът пази това, което притежава, под предтекста на личните си нужди и изискванията, които неговото положение налага. О, съжалявайте този, който не познава удоволствието от даването. Той наистина е лишен от едно от най-чистите и сладки удоволствия. Подлагайки го на изпитанието на богатството, толкова хлъзгаво и опасно за неговото бъдеще, Бог искаше да му даде като компенсация щастието, произлизащо от щедростта, на което може да се наслади още на този свят. Въпрос 1002. Какво трябва да направи този, който, предчувствайки момента на смъртта, разпознава своите грешки, когато вече няма време да ги поправи? В такъв случай достатъчно ли е да се покае? Покаянието ускорява възстановяването му, но не го оправдава. Той ще има пред себе си бъдещето да разреши грешките си, защото бъдещето никога няма да затвори вратите си пред него. От спиритистката литература имаме прекрасни примери за процеса на изкупление.
От книга «Раият» на Алан Кардек избрахме раздел «Земни изкупления. Историята на Шимел с Лизгол. Изкуплението и поправката на един тиранин». Той беше беден израелтянин от Вилнюс, починал през май 1865 година. За 30 години той просеше с една малка кошничка в ръце. По всички краища на града неговия вик се знаеше: «Спомнете си бедните, вдовиците и сираците!» През този период Слизгол беше натрупал 90 000 рубли, но не пазеше нито стотинка за себе си. Облегчаваше болните, за които той сам се грижеше, плащаше за образованието на бедните деца, раздаваше храна на нуждаещите се. През нощта приготвяше емфие, което продаваше, за да поддържа собствените си нужди. Това, което му оставаше, принадлежеше на бедните. Шимел беше сам на света. В деня на неговото погребение голяма част от жителите на града последваха ковчега му, а магазините бяха затворени. Спиритистко общество на Париж, 15 юни 1865 година. Призоваване на духа. Много съм щастлив. Най-накрая достигнах изобилието, което най-много исках и за което платих скъпо. Аз съм тук сред вас от самото начало на това събиране. Благодаря ви, че сте загрижени за духа на бедния просяк, който с радост ще се опита да отговори на вашите въпроси. Въпрос. Едно писмо от Вилнюс ни уведоми за забележителните особености на вашето съществуване. Поради симпатията, която ни вдъхновява, имаме желание да говорим с вас. Благодарим ви за отговора на нашето повикване и след като искате да ни отговорите, ще се радваме да научим за наше поучение, каква е вашата ситуация като дух и какви са причините, които мотивират типа живот през последното ви съществуване. Отговор. Първо трябва да кажа, че познавам духовната си ситуация. Позволете ми следователно да дам мнение относно мислите, които имате за мен. Моля да ме поправите, ако греша. Сметнахте ли за странно, че публичната проява беше толкова голяма в почет на един незначителен човек, който се умя чрез благотворителността да привлече такава симпатия? Не казвам това за вас, скъпи учителю, нито за вас, скъпи медиум, нито по отношение на всички вас, истински и искрени спиритисти, но говоря за хората безразлични към вярата, няма нищо изненадващо. Силата на моралния натиск, който практикуването на доброто упражнява над човечеството, е такава, че колкото и материалистична да е една личност, винаги чувства възхищение. Хората поздравяват доброто, дори да имат склонност към злото. Сега стигам до вашите въпроси, които не са продиктувани от любопитство, а са формулирани единствено в полза на общото поучение. И така вече имам свободата да ви кажа, възможно най-скоро, какви причини мотивираха и определиха последното ми съществуване. Преди много векове живях с титлата крал или поне на суверен принц. В кръга на моята власт сравнително малка спрямо сегашните щати, аз бях абсолютния господар на съдбата на моите подчинени. Действах като един тиранин, като един палач, с боен и жесток характер, алчен и чувствен. Представете си каква беше съдбата на тези бедни същества, които живееха под моите закони. Злоупотребявах с властта си, за да потискам слабите, да поставят всички видове бизнес, работи, страсти и болки в служба на собствените ми страсти. И така аз изисквах един десятък от приходите от просия. Никой не можеше да проси преди аз да получа моята голяма част от продукта, който човешката милост депозираше в кошницата на мизерията. Нещо повече, за да не намалее броя на просяците сред моите поданици, аз забраних на нещастните да дават на своите приятели, роднини и близки хора, малката част, която им остава в излишък. Накратко, бях възможно най-безмилостен към страданието и мизерията. Най-после изгубих това, което вие наричате живот, насред мъки и ужасни страдания. Моята смърт беше един ужасен пример за тези, които като мен, но в по-малък мащаб, споделяха моя начин на виждане на нещата. Бях в състояние на блуждаещ дух за 3 века и половина и в края на това време разбрах, че целта на инкарнацията е доста различна от това, което разбирах с моите груби и примитивни сетива. С много молитви, смирение и разкаяние получих разрешение да поема като материална задача подкрепата на същите страдания, които бях причинил, и дори повече. Получих това разрешение и Бог ми даде правото по моя воля да увелича своите морални и физически страдания.
Благодарение на помощта на добрите духове, които ми помогнаха, аз устоях в решението си да практикувам доброто и им благодаря, защото ми попречиха да се проваля в задачата, която бях избрал. Най-после завърших едно съществуване, което чрез своето себеотрицание и милосърдие спаси онова, което в другото бе жестоко и несправедливо. Родих се при бедни родители, останах сирак в ранна възраст и се научих да бъда самостоятелен в една възраст, в която все още бях смятан за недееспособен. Живях сам, без любов, без близки и още от началото на живота си търпях жестокостите, които бях сторил на другите. Казват, че всички пари, които съм събрал, са били използвани за облегчение на моите събратя. Вярно е, и мога да добавя, без да акцентирам и без гордост, че често пъти чрез големи лишения успях да увелича сумата, което ми позволяваше да правя обществена благотворителност. Дезинкарнирах се спокойно, уверен в наградата, която бях спечелил чрез поправка на грешките, които сторих в своето последно съществуване. И съм възнаграден много повече, отколкото тайничко очаквах. Днес съм щастлив, много щастлив, че мога да кажа, че всеки един, който се велича, ще бъде понижен, а онзи, който се смирява, ще бъде извисен. Въпрос. Молим ви да ни кажете какво беше вашето изкупление в света на духовете, колко дълго време продължи след вашата дезинкарнация, до момента, в който съдбата ви беше облегчена от ефекта на покаянието и добрите решения, които взехте. Кажете ни също какво провокира тази промяна във вашите идеи в духовното състояние. Отговор. Карате ме да връщам в паметта си много болезнени спомени. Как страдах? Искате да узнаете естеството на моето изкупление? Ето го в целият му ужас. Един деспот, както казах, е лишен от всякакви добри чувства. Аз останах дълго време, наистина дълго време, хванат в капана от моя периспирит в моето разлагащо се тяло. Чувствах го до пълното му разлагане, погълнато от червите, от което много страдах. Когато се освободих от връзките, които ме привързваха към инструмента на моето мъчение, понесох друго, дори още по-жестоко. След физическото страдание дойде моралното страдание, което продължи много по-дълго от първото. Периодично и от една сила по-голяма от моята, аз бях каран да преглеждам провиненията си. Видях физически и морално всички болки, които бях накарал хората да изстрадат. Ох, приятели мои, колко е ужасно да виждаш постоянно онези, на които си сторил зло. Вие имате един малък пример в ситуацията, когато се прави очна ставка между обвиняемия и жертвата. Ето накратко това, което страдах, продължение на 3 века и половина, когато Бог, докоснат от моята болка и моето покаяние, подбуден от водачите, които ми помогнаха, ми позволи да поема по пътя на изкуплението, което вие знаете. Въпрос. Някаква конкретна причина ли ви накара да изберете последното си съществуване в израелската религия? Отговор. Аз не избрах, но приех съветите на водачите си. Юдаизма добави още едно унижение към живота ми на изкупление, защото, особено в някои страни, мнозинството от инкарнираните презират израелтяните и особено евреите просяци. Въпрос. В последното си съществуване на каква възраст започнахте да прилагате на практика решенията, които взехте? Как ви хрумна тази мисъл? Докато упражнявахте милосърдие, с толкова много себеотрицание, имахте ли някаква интуиция за причината, която ви подтиква? Отговор. Роден съм от бедни родители, но интелигентни и скъперници. Още млад аз загубих привързаността и обичта на майка си. След загубата и почувствах една много по-силна тъга, когато баща ми, обзет от страст към печалбарството, ме изостави напълно. Братята ми, всичките по-големи от мен, сякаш не забелязваха моите страдания. Друг евреин, движен повече от егоизъм, отколкото от милосърдие, ме взе и ме научи на работа. От приходите от моя труд, който множество пъти надвишаваше силите ми, той си удържа много повече, отколкото всичко, което трябва да съм острувал. По-късно аз се освободих от това робство и започнах да работя за самия себе си. Въпреки това навсякъде, независимо дали работех или почивах, споменът за обичта на майка ми ме преследваше и когато започнах да остарявам, спомена за нея беше по-ярък в паметта ми и чувствах липсата на нейната грижа и любов. Скоро останах сам. Смъртта за няколко месеца взе цялото ми семейство. След това започна да се проявява как ще прекарам остатъка от моето съществуване.
Двама от братята ми бяха оставили деца сираци. Развълнуван от спомена за това, което бях изстрадал, аз исках да предпазя тези малки същества от едно детство, подобно на моето. Но работата ми не стигаше за прехрана на всички. Започнах да прося милостиня, не за себе си, за другите. Но Бог не можеше да ми остави утехата, да се радвам на усилията си. Бедните дечица ме оставиха завинаги. Аз знаех добре какво им липсваше, майка им. Затова реших да моля благотворителност за нещастните вдовици, които нямаха достатъчно за себе си и за децата си, и си налагаха лишения, които ги отвеждаха до гроба, оставяйки бедни сираци и с оставени осъдени на мъките, които самият аз вече бях претърпял. Бях на 30 години, когато се озовах, изпълнен с сила и здраве да прося за вдовица и сираче. Началото беше трудно и трябваше да слушам унизителни неща, но когато хората разбраха, че аз наистина раздавам на бедните всичко, което получавам, когато ме виждаха да събирам това, което оставаше в излишъка от работата ми, започнах да получавам един вид уважение, което ми хареса. Живях 60 години и никога не спрях да изпълнявам задачата, която си поставих. Никога не съм получил каквато и да е проницателност от моята съвест, за да си представя един мотив, предшестващ моето съществуване, който да ме кара да действам така, както действах. Просто един ден, преди да започна да прося, чух тези думи: «Не правете на другите това, което не бихте искали те да сторят на вас». Бях трогнат от морала на тези думи и много пъти се изненадвах, когато се допълваха от тези: «Но напротив, правете към тях това, което бихте искали те да правят към вас». Споменът за моята майка ми помагаше и продължих да вървя напред в една кариера, която съвестта ми казваше, че е добра. Ще завърша тази моя дълга комуникация с благодарност към вас. Все още не съм съвършен, но знам, че злото води само до зло и затова отново ще се посветя, както направих преди, на всичко добро, за да получа щастие.